Да, записвам вече. Аре, излагаш се, човек, клипите се прави. Какво правим? Това е клип без музика, човек. Ама, фаща звук някакъв. Така че постарай се. Ако идаш малко към мен, към един бордюр ще се спъна. И сега. Трика. Давай. Не като е само. С кръг. Как така? Да спирам ли аз ням? А? Чанката ми. No puedo. Hombre, págalo. Eso es. Págalo ya.